Здравейте, скъпи приятели! Казвам се Олга Лазар и съм един от основателите и инвеститори на МИХИ. Аз съм доцент по анестезиология и клиничен анестезиолог в болница Емори в САЩ, град Атланта. Преподавам на млади лекари вече повече от четвърт век. Днес живеем в постоянно напрежение. Темпът на живота нараства, натоварването се увеличава, а ресурсът на организма не е безкраен. И рано или късно това се проявява. Умора, слаб имунитет, лош сън, усещане, че енергията просто не стига. Причината е по-дълбока, отколкото изглежда. След 30 години в организма започва да нараства нивото на оксидативния стрес, а след 40 клетките вече не се справят с натоварването така, както преди. Какво означава това? Нашите клетки постоянно се повреждат от свободните радикали. И когато те станат твърде много, започва преждевременно стареене, умора и изчерпване на ресурса. Ключът към възстановяването е защитата на клетките на дълбоко ниво. Нашият комплекс Cell Protection е най-силната комбинация за защита. Нека разгледаме по-подробно. Ключовият компонент NAC е N-ацетилцистеин. Това е форма на аминокиселината цистеин, която е прекурсор на глутатиона, основния антиоксидант на нашето тяло, който отговаря за почистването на клетките, детоксикацията и защитата от стареене. Нататък коензим Q10. Той поддържа производството на енергия в клетките и работата на митохондриите. Ашваганда помага за намаляване на нивото на стреса и възстановяване на нервната система. И това не е всичко. Формулата е обогатена с витамини С и Е за защита на клетките, цинк и селен за имунитета и витамини от група Б за енергия и нервна система. На пазара практически няма продукти, които съчетават антиоксидантна защита, енергия и антистрес в една формула. Затова този продукт е ексклузивно решение, което работи веднага в няколко направления. Това е комплексен премиум продукт за защита на клетките. Кому е нужно? 30+, за да намалите влиянието на стреса и да поддържате организма. 40+, за да запазите енергията и имунитета. 50+, като част от системен анти-ейдж подход. И особено, ако живеете в стрес, много работите и се чувствате уморени. Приемайте по една капсула на ден, сутрин, с храна. Курсът е минимум 2-3 месеца, оптимално 3-6. Това не са просто витамини. Това е защита на вашето тяло на клетъчно ниво. Защото днес здравето е ресурс, който трябва да се защитава.